Здравейте! Започва България в 60 минути в понеделник, 21 декември. Аз съм Мариана Векилска и отново сме заедно, след като и аз преминах през изпитанието COVID-19. Има го, не е конспирация. Казвам го от първо лице. Както се казва, на кълъп бяхме с вируса. И не е леко изпитание, но за това съм разказала по-подробно на Facebook страницата на предаването ни. Сега искам да благодаря специално на Мира Добрева за това, че две седмици пое отговорността за предаването. Тя е чудесен приятел и колега. Сърдечна благодарност и на прекрасния ми екип, на Лора Скорчева, Юлиана Селановска и Георги Младенов, на операторите, които и в момента са в студиото. Няма начин да ме виждате иначе. На техническия екип в апаратната. И най-вече на милите ни, умни, красиви, работливи, артистични репортери и кореспонденти в България. Голяма част от които също преминаха през COVID-19. Да, точно така. Без да разберете вие зрителите. Хора, благодаря ви, че през тези две седмици правихте страхотни предавания и без мен. Но сега съм отново тук. Ето какво ще видите днес. Специализант ще бъде доброволец по празниците в COVID-отделението на Търновската болница. Пожарникари от Шумен продължават да помагат на две сестри от Хитрино, които останаха без родители след взрива през 2016. Поглед към небето, Юпитер и Сатурн се сближават толкова, че ще се виждат като една единствена ярка звезда. Според астрономите, Витлеемската звезда е такова явление. Къде отиваме днес? Ето къде. Велико Търново, Стара Загора, Варна, Бобов дол, Шумен, Видин, Асеновград, село Бесарбово, Русе. Виждаме ги на картата. Зорница Илиева ще предава на живо от Търново, Деси Петкова от Стара Загора, Силвия Русенова от Варна, Деси Малинова от Бобов дол. Здравейте, момичета! Изключително много се радвам да ви видя. Здравей, Мариана. Добре дошла. Благодаря, добре заварили. Браво на вас за страхотните предавания, които правихте през тези две седмици. Няма да сме само жени днес. По-късно в предаването ще включим и Ники Решинов от Асеновград и Калчо Петков от село Бесарбово. Ще видите по какъв повод. От 4 години насам пожарникари от Шумен помагат на две момичета от Хитрино, които останаха без родители. На 10 декември 2016 от взрива след излизането на влак извън релси беше разрушена и тяхната къща, а родителите им останаха под руините. Сестрите бяха спасени от пожарникарите, които им помагат и до днес. Подкрепяме те. Продължавай да правиш добро. Поздрави от колегите ти от София, Вики. Поздравления с избора, който сте правили. Двете момичета, Рейхения и Севгит, днес трудно говорят за нещастието, което изтръгна по най-ужасния начин родителите от живота им. Но и в тази трагедия има светъл лъч. Едни непознати до 10 декември 2016 година за тях хора не ги забравят. Продължаваме да си спазваме това, което сме си обещали служителите на пожарната Шумен, регионалната дирекция, всички служители, да полагаме на двете сестри от трагедията, които станаха сираци в Хитрино. Единственото, което мога да им кажа, да са живи и здрави. Ще продължаваме да ви помагаме. Искам да ви благодаря, че всяка година не нас забравяте и правите празниците ни все хубави и хубави. И всяка година на трапезата сме сложили част от вас. И искаме да ви благодарим на всички, които ни помагат с каквото могат и ви пожелавам на всички здраве. Така премина поредната среща на спасителите с двете момичета, които са им благодарни, че мислят за тях, а на празници винаги намират с какво да ги зарадват. Не бяха нашите спасители, те бяха част от това, което се случи в Хитрино. Те живяха това и спасиха много хора и сме благодарни на това, че спасиха хората и бяха част от това. Те го живяха заедно с нас, каквото се случи и съм много благодарна, че има добри хора като тях.
и дано да са живи и здрави. В този кошмарен ден пожарникарите спасители са се обещали, че ще помагат на тези момичета, които останаха сираци. Няма как да се забравят родителите, но за бъдеще малко да им помогнем да видят, че има и добри хора, които сидят за тях. Дори в сърцата на силните и смели мъже, трагедията в Хитрино е оставила своите белези. Говорят сдържано, но емоцията бушува в душите им, защото и те за първи път се срещат очи в очи с трагедията. Все едно война. Всичко съборено. Просто нищо страшно. Хората бяха всички в паника. И нищо не са казали. Просто търсяха помощ. Чувахме гласовете им, викаха за помощ. Започнахме да гасим. Отдолу викат хора. Не е имало и на територията на България такова бедствие, такава железопътна катастрофа. Трудно е да се опише. Бих казал, че в първите няколко часа е трудно да се събереш мислите, кое първо да се свърши, как да се организира снабдяването с гасителни вещества, откъде да се намери вода, защото така или иначе към 10-10.30 водата беше свършила в Хитрино. И спасители, и жертви продължават по житейския си път, но не забравят да си помагат. Взривът Хитрино беляза живота на много хора през 2016. Важното е обаче, че има хора, които продължават да проявяват съпричастност и да не забравят, че много като тези две момичета останаха с белязани съдби и останаха сираци. И като говорим за съпричастност, още една история. Стилистът Станимир Нанчев Стенли вече години наред помага на онкоболни жени. Той е инициатор на кампанията «Надеждата е красива». Жени даряват дългите си коси, за да помогнат на други жени, които са загубили своите коси заради заболявания. Деси Петкова ще ни разкаже повече на живо от Стара Загора. Деси, здравей! Здравейте, ние обаче сме в Казанлък, в фризьорския салон на Стенли. Повече от 5 години десетки жени са преминали тук и намират надежда. Десетки жени даряват косите си. Ето виждате в момента Ваня, която е решила да се раздели с своята коса. Стенли, как се роди идеята? Идеята се роди на 8 март 2015 година, когато реших точно два дена преди 8 март да зарадвам жените, които с клубично заболяване. И така решихме да зарадваме всички жени, които имат нужда от тази подкрепа, защото наистина в този труден момент на техния празник са без всякакво самочувствие. И така ние решихме да направим този жест към тях. И вече от 2015 година до сега страшно много дарители имаме. Имаме и много жени, които сме зарадвали и които сме страшно много благодарни, че сме направили този жест към тях. А сега, уважаеми зрители, ще ви запозная с Ваня. Ваня е решила да се раздели в днешния ден с косата си в помощ на някоя жена, която има нужда. Трудно ли беше това решение? Ами не особено трудно. Взех го импулсивно. Реших. За Коледа да става чудеса, трябва да се помогне на някой. Добра кауза. Нека да са щастливи хората. В каузата, освен жени, се включват и деца. Тук до мен сега е Рая, първото дете, което дарява косата си в кампанията «Надеждата е красива». Колко време мина от тогава, Рая? 5 години. За първи път аз дарих коса като дете. Така. Как го реши това? Чу някъде и го реши? Ами мама ми каза за кампанията и аз просто реших да си я даря. Да помогнем на някоя жена или момиче, което има нужда. Стенли, ето виждате, това е косата на Ваня, която какво следва сега? По принцип всички дарители, които идват до салона, ги молим наистина косите им да бъдат небоедисани, в добро състояние, както Ванчето си е отгледала самата коса. Защото е най-важно за пирокера, който изпращаме в София. Това е асоциацията на Вили Бършукова «Промени живота си сега». Те са ни приятели и вече 5 години работим с тях.
Те изработват нашите перуки и аз съм страшно благодарен, но косици трябва да са много запазени. И всяка жена, която има нужда, тук идват жени от всички краища на България. Искам да подчертая дебело, че перуките на тези онкоболни жени са напълно безплатно. Нали, това искам да го подчертая дебело. И всеки, който има нужда, дори от цяла България, жените нека да заповядат и ние ще направим всичко възможно за тях да бъдат щастливи в най-трудния момент. Какво искате в момента да кажете на всички онези жени, които се разделиха с косите си в полза на кампания? Едно голямо благодаря, защото без тях ние няма как да изработваме перуките на онкоболни жени и всеки един жест, всяка една отрязана коса е една подадена ръка към тези онкоболни жени. Защото никой не е застрахован в този момент. Много е важно, сега идват много светли празници. Има жени, които наистина се нуждаят от това да бъдат красиви на рождените дни на децата си, на най-светлите празници. Така че едно голямо благодаря на дарителите. И аз ви благодаря на вас за този разговор, а ние да не забравяме, че надеждата е красива. Благодаря ти, Деси, за това пряко включване. Поздрави специално и дамите, младата дама Рая и Ваня и Стенли за доброто, което правят, защото съм разговаряла с много такива жени. Жени, които освен тежката болест, с която се борят, са загубили един от основните така признаци на женственост, които те карат да се чувстваш красива. И този жест може на човек, който не е изживявал нещо подобно, да му изглежда дребен, но всъщност е огромен жест за жени, изпаднали в такава беда, наистина, и такова житейско изпитание. 2020, като казах изпитание, ни изправи всички пред едно невероятно изпитание, което провокира да проявим различни качества у нас, хората. Наред всичко, започнахме все по-често да проявяваме съпричастност и грижа за другите. Виждате и примерите, които ви показахме току-що. Хиляди лекари, сестри и медицински работници ще сте на работа по празниците и ще посрещнат Рождеството далеч от семействата си. Не са малко и хората, които ще бъдат в COVID-зоните като доброволци. Сега ще ви срещнем с едно такова момче, младо момче от Велико Търново, което мечтае да стане лекар и да помага. И ще посрещне Коледа като доброволец в областната болница. Зорница Илиева е там. Зори, здравей! Здравей, Мариана! От екипите в Велико Търново ти казваме добре дошла в ефир и пожелания за живот и здраве. Благодаря. Това ти казваме от името на всички хора, с които се срещахме, докато те нямаше на ефир. Нека са живи и здрави всички, които пребориха това заболяване и се връщат като теб в живота и на работните си места. А сега към една изключително хубава среща, според мен, наистина с един млад човек, който сбъдва в момента мечтата си да бъде лекар, но все още не е заслужил до край тази титла, тъй като не е взел дори своята диплома още, но напълва със смисъл понятието герой, който ни поднесе тази дума да я преосмислим и да я напълним с друг смисъл самия живот от началото на тази година. Кой би предположил, че герой на нашето време ще стане млад човек, който отива да работи, да трупа стаж в едно отделение на една голяма болница. Днес обаче това наистина има съвсем друго значение и никой не може да оспори това. Представям ви Виктор Великов. Здравей! Здравейте! Първо искам да кажа благодаря за хубавите думи. Четвърти курс в Варненския медицински университет и доброволец. Точно наистина така. Си заслужил тези думи. Кажи ми как взе това решение. Решението го взех сам. Дори първо не бях казал на нашите. Изчаках да видя как ще стоят нещата с онлайн обучението ми, тъй като в момента такава е ситуацията. И след като разбрах, че ще имам време да отделям по 4 дни, 5 макс, реших да се свържа с главна сестра Работилева, с която си уредихме среща. Обясних, че имам изкаран сестрински стаж и мога да извършвам всички сестрински дейности, които включват слагане на букати,
вземане на кръв, поставяне на системи, всички такива сестрински манипулации, които да. Са познати на всички. Предлагам ти да си вдигнеш малко шлема, аз да сложа така по-надолу микрофона, за да може да се чува всяка дума, която казваш. А всъщност ние представяме точно този доброволец, защото ние в ефир и ние лично тук ще сме хората, които тържествено ще те изпратим сега. Ще влезеш в COVID-отделението и ще излезеш чак в навечерието на Нова година. Тоест това отделение ще бъде за теб семейството, с което ще посрещнеш бъдни вечер и Коледа. Точно така, и затова екипът е също много важна част от цялата организация, тъй като ти 24 часа прекарваш на едно място, с едни хора, храните се заедно, спите на едно място. Просто е уникално чувството да си с непознати за теб хора, тъй като аз не познавах екипа. Първият път, когато влязох, бях с един екип, сега съм с друг, но всички са уникални и са доста големи професионалисти. И ти си уникален, Викторе. Сърцето ми трепти от радост, че има такива и смели хора. Не само самоотвержени. Ние днес решихме да ти направим една изненада, защото наистина се вълнуваме, че ще те изпратим и ще те видим чак живот и здраве в навечерието на Нова година. Пак ще те снимаме. Чуй, ние ще чуем, а вие ще видите, уважаеми зрители, какво направиха като изненада на изпроводяк семейството на Виктор. Подкрепяме те. Продължавай да правиш добро. Поздрави от колегите ти от София, Вики. Поздравления с избора, който си направил да прекараш най-хубавите дни от годината в отделението. Аз подкрепям това и вярвам, че е правилният избор. Затова и аз се срещна хората като теб, само че тук. Бъди здрав и продължавай да помагаш да даряваш хората със здраве. Ще се видим през 2021. За Виктор мога да кажа, че съм изключително горда, че имам такъв човек до себе си, който днес не е толкова отдаден от рано на бъдещата си професия. И със всеки изминал ден ставам се по-горда от факта. Той наистина е изключително добър човек и аз смятам, че само един такъв човек наистина би могъл да се отдаде на подобна инициатива. Вики, здравей! Обичам те, пожелавам ти всичко най-хубаво през 2021 година. Знай, че ще ни липсваш на трапезата. Обичам те, мамо! Скъпи батко, както виждаш, отново съм в твоята стая. Искам да ти пожелая да следваш мечтите си здраво, да не се отказваш, да гледаш само напред и нагоре, пази се и знай, че винаги ще те обичам. На първо място искам да ти кажа, че много те обичам. Заставам плътно за теб. Професията, която я избра, е сложна и трудна, особено в тези времена, но се надявам екипа, който е плътно до теб, да ти помага и подава ръка. Вики, обичаме те! Аз съм. Вики, ни зрителите ни гледаха, но ние с теб само слушахме, разпознали гласовете на любимите си хора. Разпознах абсолютно всеки един глас, в момента треперя от емоции. Мисля, че ще свърша тройно повече работа, като се върна. Искам да ти кажа, че ние ще ти подарим това видео и когато ти стане много уморено и ти дойде в повече нещо и ти се приска да си вкъщи, да си гледаш това видео, направихме го и ние с много любов и уважение към твоето решение и към решението на твоите близки да те подкрепят. На добър час ти желая. Само искам да кажа, че Виктор си носи в COVID-отделението и учебниците, тъй като вече от вчера е сесия. Точно така, аз ви благодаря много, обичам всички, които говориха и искам да призовя повече хора да станат доброволци, тъй като ситуацията излиза извън контрол. И весели празници! Благодаря ти! На добър час! Съжалявам, че не мога да те прегърна и да се ръкувам с теб. На добър час! Това е от Велико Търново, среща с Виктор. Съжалявам, Зори, аз, че не мога да прегърна и двама ви, и Виктор, и теб, и екипа на БНТ във Велико Търново, защото на теб сърцето ти трептили, как го каза, от вълнение. На мен пък сълзите ми са, очите ми са пълни с сълзи след това, което видях. Браво на вас, браво за страхотната идея, защото наистина това момче заслужава такова изпращане към COVID-отделението. Заслужава да чуе и да види най-близките си хора, които да отправят най-мили и най-сърдечни думи към него в този момент. Наистина браво на това момче, което ще прекара толкова време, ще прекара празниците, когато ние всички ще бъдем около масата с вкусни ястия, с най-близките ти хора, си хора, а то ще го прекара с непознати хора, на които ще помага. След минути Калчо Петков ще се включи в предаването с едни пуйки и още.
ще ви покажем новата ледена пързалка във Видин. Ще видим Дядо Коледа на конкурс в Асеновград за най-красивото писмо до Дядо Коледа. И ще разберем каква е оригиналната рецепта за коледните сърми с булгур и прас в Русе. Днес ставаме свидетели на едно изключително рядко астрономическо явление. Планетите Юпитър и Сатурн ще се приближат много близо една до друга и ще заблестят като една много ярка звезда. Това става в най-дългата нощ на годината – 21 декември. Днес, между другото, настъпва и астрономическата зима. Честита да ни е зимата. Това явление, астрономическото имам предвид, е сравнявано от мнозина с Витлеемската звезда, появила се преди хилядолетия. За този невероятен небесен спектакъл ще говорим с астрономи от Варненската обсерватория, където е Силвия Русенова. Силви, здравей! Здравейте, здравей, Мариана. Радвам се, че отново си с нас. Пожелавам ти следващото отсъствие от работа не да бъде по болест, а да е за някое интересно пътуване. Да, аз съм в Варненската астрономическа обсерватория Николай Коперник и тази вечер не само ние, но и милиарди хора се взират в небето, за да видят това невероятно астрономическо явление. Съвпада на Юпитер и Сатурния. Дори си имаме и телескоп, който е на 50 години, но все още върши работа. За съжаление обаче днес, през днешния ден, имаше много облаци и сега на небето не виждаме нито една звезда, нито Юпитер, нито Сатурн. За съжаление, надявам се някъде все пак в България да има хора, които да го наблюдават. Бихме се радвали да видим и тяхна снимка на страницата на предаването България 60 минути. Рожен, например. Но до кога ще продължи това явление до кога ще продължи това явление? Още няколко вечера зрителите ще могат да наблюдават при ясно време, съответно съединението между Сатурн и Юпитер. И по прогноза на времето в сряда ще бъде най-подходящо, защото по прогноза на времето няма да бъде облачно. И всички, които желаят, могат да погледнат на югозападния хоризонт и ще се виждат горе-долу, така както тази вечер ще се вижда това явление. Да, в момента нашия оператор показва в интернет стримва точно това явление, за да можем все пак да ви покажем нещо от явлението. Всъщност това сливане става благодарение на факта, че Юпитер и Сатурн са в една зад друга тези планети. Тъй като на всеки 20 години Юпитер, понеже се движи по-бързо от Сатурн, той застига Сатурн и го подминава, така да се каже. Затова също подобно на слънчево затъмнение, те не застават точно една под друга, но застават близо една до друга. Всъщност ние ги виждаме така. Но тъй като Сатурн е всъщност два пъти по-далеч от Юпитер, това е само една оптическа илюзия. Как всъщност с просто око могат да видят това явление? Какво представлява явлението с просто око? С просто око всички зрители, при ясно време, могат да наблюдават на югозападния хоризонт, ниско над хоризонта, около 10 градуса над хоризонта, ще се вижда като една много ярка звезда. Но по какво можем да различим звезда от планета? Съответно, звездите правят едно блещукане, едно трептене, докато планетите не трептят. И ще видите като една все една по-голяма звезда. Защо това явление се свързва с Витлеемската звезда? Защо стана така? Според някои исторически сведения, всъщност това може да се разиграе с астрономическа програма, компютърна програма. Такова приближаване, такова велико съединение между Сатурн и Юпитер е имало в 7-ма година преди новата ера. И тъй като не е съвсем точно уточнено кога е рождената дата и година на Исус Христос, е много възможно и това да е било Витлеемската звезда, но това не е единствената хипотеза. Друга хипотеза е, че е възможно да е било комета,
трета хипотеза да е било избухване на нова или на свръхнова. Или има също и още една хипотеза, че това е съединение между Юпитер и Венера. Такова съединение имало втори век преди новата ера. Но какво точно е било събитието на Витлеемската звезда, ние в момента не знаем. Така, разбираме, че в сряда бихме могли да наблюдаваме това явление, но нека само накратко да кажем, до година има ли някакво така хубаво явление, което да очакваме? До тук. Това, което зрителите ще могат да видят най-скоро, това са при ясно време, естествено, метеорния поток Квадрантиди, очаква се до 120 метеора на час, като съответно естествено е хубаво да бъдат на неосветено място. Има чисто небе, да могат да виждат. А това явление съвпад на Сатурн и Юпитер, кога отново ще можем да наблюдаваме? 2080-та на толкова близко, толкова близко съединение, така нареченото велико съединение, а иначе след 20 години. За 2080 година, не знам, да си пожелаем тогава повече да бъдем столетници, за да видим това явление. И така, разбираме още веднъж, нека да кажем за зрителите, че в сряда ще бъде най-чисто небето и повече хора от България ще могат да видят това явление. Можете и да ни пратите снимки, направени от вас на нашата страница на предаването България в 60 минути. Разбира се, и това е призив към, ето, Ники. Завеждаш слънце в България. Аз го казвам така, но това е ръководителя на Рожинската обсерватория, който би могъл да ни изпрати снимки и да ни да публикуваме на нашата страница във Фейсбук. Показвали сме го и сме ви срещали с този изключителен астроном. Но Силви, наистина съчувствам на астрономите от Варненската обсерватория, защото знам колко голям пропуск е това да не могат да наблюдават едно такова значимо явление. Знам също така и, че облачността, за съжаление, и другото светлинно замърсяване, това са така двете неблагоприятни ситуации за наблюдение на небосклона. Но ти благодаря за това пряко включване и за това, че бяхте организирали така, че да успеем да видим все пак в интернет, наживо, отстримването, какво представлява явлението и как са позиционирани планетите. Ледена пързалка е новата атракция във Видин през зимата. Възможност за децата да прекарат повече време на открито с кънките на леда. Толкова е важно да се насвеж въздух сега децата ни. В миналото в града също е имало пързалка, но тогава хората са чакали температурата да падне под нулата, за да замръзне водата в рова край крепостната стена на града и водата в блатата край Дунава. Ето как е сега. Ледена пързалка радва децата във Видин, а и възрастните. Наймът за нея е осигурен от общината и от дарители. За посетителите има и помощ от инструктор. Каква помощ могат да получат от вас тук на място, начинаещите на пързалката? Ами на първо време им помагам да се отпуснат и да свикнат с кънките и да пазят равновесие върху леда, да вече няма нищо страшно. И вече след като се отпуснат им показвам основни движения, за да могат просто да оттегля, да мога да спира, да завиват и така. Но на първо време дечицата трябва да се отпуснат, за да се случат нещата по-бързо. Страхотно е. Току-що се научих да карам. Сега ми е четвърти път, къде идвам. Добре ли караш вече? Уча се все още. Трудно ли е? Ами първоначално е трудно, но като се науча, но почти се научих, аз и ми е лесно. Сега на пързалката, която иначе е за 60 души, не се допускат повече от 20 едновременно. Тя е едно от малкото развлечение за децата, които заради пандемията не посещават детска градина или училище. Забавлявате ли се? Ами определено да. Това е зимно забавление. Лятото в градската градина, зимата тук на пързалката. Това за мен е много добра, нали, атракция, зимно време. Предвид факта и мерките относно COVID-19. Беше забавно. Паднах един-два пъти, но това не е от значение. На пързалката ми беше много приятно. Вчера се пробвах да карам. От началото е трудно, но после сигурно се свикна. Забавляваме се, ходиме всички, пързаляме се, смеем се, като някой падне. Моите учителка по физическо много подкрепят това, че сме тук почти всеки ден.
чудесна идея. На фона на това, че е пандемия и че децата седят вкъщи зад компютрите, това е едно физическа активност, която им дава възможност да се насладят на нещо, което до сега не са имали в града. Приветствам и от все сърце благодаря на всички, които измислиха и направиха реална тази парзалка. В момента всички клубове не тренират, нямат активни физически дейности и тук идват и изразходват енергия. Има деца, които са всеки божи ден тук и им харесва. Само на метри от сегашната парзалка до старата крепостна стена на града в миналото има ров и тук децата са идвали, когато водата в него замръзла, както и на още други места в града. По-възрастните още си спомнят за това. Връщам се 67 години назад. А това е след 50-та година, това са дните на моето детство. А такава като тази парзалка в момента, можехме само да мечтаем и я виждахме по филмите. Имаше няколко блата, които се заледяваха и ние там се парзаляхме и с дървени кънки, които се прикачваха обувките. Железни кънки имаше две в махлата и то беха на двама души. Много пъти си изчакваме реда така, кой кога да вземе кънката, да се повози с нея и да даде на следващия. Много редко и двете кънки се събираха при един. И докато в миналото са чакали температурата да падне под 0 градуса, за да замръзне водата, сега парзалка има и при по-топла зима. Достатъчно е температурата да е до 15 градуса. Парзалката ще остане във Видин до края на февруари следващата година. Млад мъж от Бобов дол твори собственоръчно макети на възрожденски къщи. Моделите му са вдъхновени от истински домове, които той вижда из цяла България. С много любов и прецизност той изпипва всеки детайл, като пресъздава възрожденския дух и бита ни. С красивите макети и техния създател ще ни срещне сега на живо Деси Малинова. Здравей, Деско! Здравей, Мариана. Позволявам си в самото начало да кажа добре дошла в отбора на коронованите. Благодаря ти. И всички, значи, които ти към момента значи се ти много се измъчи. Това. Значи и ти много да, се измъчи. Точно така. Така че да. Важното е, че вече надявам всички, се всички, които имунитет сега преминават през това препятствие, пожелавам да го преминат по най-добрия начин. Сега бързам да ви запозная с 25-годишния Ивайло. Здравей, Ивайло, благодаря ти, че ни покани в своя дом в навечерието на Коледа. Здравейте, искам да кажа на всички, които ни гледат в момента в Българското национална телевизия. Искам с това видео да зарадвам всички, които отново, пак ще кажа, които ни гледат, защото в момента сме в един такъв момент, който всички хора са паникьосани и доста объркани. И искаме да ги зарадваме с една добрина, която обаче, Мариана, ще ви кажа на края на това включване. Научих я буквално преди минути. Едно добро дело, което иска да направи Ивайл. Но да започнем от начало и да кажем за тези красиви макети. Тук виждате два от макетите на Ивайло. Другите вече са разпродадени и красат домове. Той е изработил няколко. Ще ни каже сега какви материали използва. Те са напълно натурални, истински. Иво, нали използваш това истински мъх, например? Това е истински мъх, който го закупих от интернет. Те го преработват по техния си начин, за да може да остане естествено така, както го гледаме в момента. Как се заражда идеята за една такава прекрасна къща? Виждаш ли ги някъде тези къщички? Ти ли си създаваш макетите и започваш от едни такива обикновени летвички да я правиш, така ли? Да, точно така. Значи това не всеки може да го прави, защото се изисква много голямо търпение и много е пипкаво. Всяко едно нещо трябва да си пасне на место. Трябва да е изключително прецизно. Аз виждам и изключително много трудно. Сигурно се изработва всеки детайл. Ето, може да видите, тук има пейчица, тук има на миндерчето сложени и цветенца, табели. Може да видите дори и резначите, и килимите, които са възрожденски. Тук виждам обаче, че има и камъчета. Откъде ги намираш тези камъчета? Събираш ли ги специално? Значи тези камъчета всичко се събира от нашата природа, която Господ ни е дал. След това се чупат да станат на малки парченца и след това се лепат с силиконовия пистолет. Искам да кажа, че е много болезнено, ако не се внимава с него, защото е при висока температура, самия силикон се топи. Колко време ти отнема да направиш един такъв макет на една къща?
Ами зависи и според макет. Дали ще бъде голям, дали ще бъде малък. Ако е малък, да кажем, порядъка на около 2 месеца. Голямия модел, горе-долу около 3 месеца. Зависи и според времето, което се работи. Но искам да кажа, че е изключително трудно, защото просто това си е, както се казва, прави се като при истинските къщи. Гледаме в момента едни малки омалени къщички, които са до същ, които са си в истинската... Да, и които отнемат също толкова много усилия. Аз видях тук и едно камъче, което е със сигурност с много любов. Видях го, че дори е сърце. Ето, това е едно истинско сърце. Сега да ви кажа и голямата новина, която Иво ми сподели специално за зрителите на България в 60 минути. Той ще използва нашия ефир, за да направи едно добро дело, една добра кауза, благодарение на нас и ние като проводници да го направиме. Тази къща, макета на тази голямата къща, той иска да продаде, а парите от нея иска в навечерието на Коледа да даде на някое детенце, което има нужда. На дете в нужда. Така че ние ще бъдем посланниците и проводниците чрез нас и нашето предаване да се опитаме да продадем тази къща и паричките да отидат до някое детенце. Браво на Иво! Точно така. Също така искам и да кажа, че една от къщичките вече краси в община Бобов дол. Тя беше подарена за празника на града на госпожа Елза Величкова. Благодаря ти! И така, който иска да закупи този макет, нека се свърже с нашето предаване, за да зарадваме поне малко и да стоплим едно детенце. Деси, благодаря ти. Благодаря ти много. Ами снимай този макет на тази чудна възрожденска къща и ще качим снимката заедно с обявление за това наистина добро дело, което инициира Иво. Много интересна риза имаше той с шевица. Очевидно този млад човек наистина е любител и уважава нашите традиции, нашите обичаи и нашето така ценно наследство, което имаме. Ай, да. Ти с такава любов описваш и макетите. Да сякаш... българския да. Фолклор. Да. Сякаш ти си ги правила. Благодаря ти. Това е България в 60 минути. И знаете, останете с нас. Продължаваме след малко. И сега отиваме в Асеновград, където колегата Николай Решинов ни е обещал лична среща с самия дядо Коледа. Оказва се, че той е в центъра на жури, дядо Коледа става въпрос, не Ники, което ще определи кои са най-красивите коледни писма на децата от градчето. После всички писанца ще бъдат подредени в празнична изложба, но нека Ники да каже повече. Здравей, Ники! Здравей, Мариана, бързам да покажа на нашите зрители, които имат път към Асеновград. Това коледно чудо, ами това детен се плаче, защото си пусна писмото до дядо Коледа, обаче не получи веднага подаръка. Мили деца, трябва да чакате на вечерието на бъдни вечер, тогава през комина или в чорапчето се случват чудесата, но докато стигнат до комина и чорапчето, нали показахме колко красива е главната първо, но да се върнем към комина и чорапчето, ето тук първо. Трябва да дойдете на централната улица в Асеновград, да си пуснете писмото до дядо Коледа, подробно да опишете всички желания, но за да сте сигурни, че то ще стигне едното оригинала до Лапландия, а другото тук, даже може да имате и две копия. Всъщност, дядо Коледа в Асеновград поне си има работно време, защото човека все пак е на възраст и е много зает. Тук на неговата къщичка на централната главна може да видите, че той приема вашите писма от 11 до 13 и от 15.30 до 17.30 часа. Нали така, дядо Коледа? Разбира се, аз гледам да задоволя желанието на всички хора. И океанът потока е най-голям. Децата плачат като се разделят с вас, но какво ви споделят? Децата споделят, че искат хубави играчки и най-интересните, и най-съвременните. И те са в крак с световната мода, разбира се. Елате да отидем до вашата шейна. Между другото, сега в COVID-обстановката предполагам, че много хора си пожелават тая чума да си отиде и всички да сме си живи и здрави, да си празнуваме както едно време беше. Наистина си пожелават. Даже когато запалвахме тази централната елха, аз пожелах на всички да бъдат здрави и че дойдох тук, за да помогна да изгоним тази болест. Дано да изгоним. Елате да видим сега какво пишат хората тук в писмата. Ние сме изкарали една част от най-красивите, както Мариана каза. Дядо Коледа е председател на журито, което ще подбере най-хубавите от тези писанца и ще направят една следколедна изложба в навечерието на Нова година. Дядо Коледа, очила трябвате ли или аз да вляза в ролята на джуджей да прочета? Прочитайте вие. Скъпи дядо Коледа, аз се казвам Симге и съм на 7 години.
Живея в село Браниполе. През цялата година съм добро дете. То дори рима има. Моля, донеси ми вълшебна книжка. И какво е това? И къщичка за Барби. С много обич. Много ли желания имат децата? Желанията имат премного желания. А аз съм обещал, че на всички ще изпълна желанията. Защо? Защото децата от послушни стават по-послушни. Е, някой път като деца, нали знаете? Показва си детските грешки, но и когато им подарят се, те ще станат още по-послушни. От година в година съм забелязал, нали, че така стават по-послушни, защото аз тук на площада съм много-много години и наблюдавам как се движи децата, слушат ли, не слушат ли, и съответно по най-бързи начин съобщавам на джуджетата и на Снежанка в Лапландия, Северния полюс, че в Асеноград, в цялата община има много послушни деца. И тук идват писма не само от Асеноград и общината. От Кържали, от Смолен, от Лъки, от Карлово, от Димитровград, и от Враца даже имаше. Мариана, ти имаш ли някакъв въпрос към дядо Коледа? Предполагам, ние с теб като послушни водещи и репортер също заслужаваме някакъв подарък, но ако трябва да попитам нещо от твое име... Питай го дядо Коледа, децата да са послушни ли или да са добри е по-важно. Защото ме ми се струва, че е добре да са и малко палави. Дядо Коледа, децата да са послушни или да бъдат добри, кое е по-важно? Може би малко палавост? Едно дете може да е палаво, но да е добро по душа. Да ви питам вас, вие спазихте ли работното време на дядо Коледа? Успяхте ли да пуснете писмо? Писмото го пуснахме още преди няколко дена и сега чакаме... Какво сте поръчали на дядо Коледа? Ние за сега нищо. Една топка само. Не е малко. А ти какво си поръчала на дядо Коледа? Кукла. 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 Сигурно като всички малки деца и това прекрасно момиче иска кукла Елза и кукла Алекс ли беше другата. Тази година те са модерни. Какво да се прави? Ще трябва дядо Коледа много да работи. Ами това е. Показахме ви изнесения офис на дядо Коледа от Асеновград. Знаете, оригинала си е в Лапландия, но писмата от Асеновград пътуват към Лапландия, за да сбъднат всички желания на децата. И както каза Мариана, хубаво е човек да си запази палавостта и пакостите, пък макар и да е голямо дете като мен. И като мен, Ники, не се тревожи. Благодаря ти много за доброто настроение, което внесе. Нека децата ни си запазят светлината в душите и напред, когато станат възрастни. Нека ги научим, че преди да получиш, трябва да дадеш. Даването е по-важно от получаването. Традициите през последните години повеляват на коледната трапеза да има специално приготвена пуйка. Сами разбирате, минаваме вече към тази кулинарната страна на празника. Калчо Пътков влезе във ферма, която се намира в русенското село Бесарбово, за да види как се отглеждат птиците. Калчо, здравей! Много ти отива тази пуйка на якето. Здравей, Мариана, това не е пуйка, нито мисирка, нито фитка, това е хортензия. Моите почитания и извинения. Да. На хортензия. Така, хортензия, аз като един истински президент ще я пощадя тази година и тя няма да стане коледна пуйка, затова си я пазя плътно тук до мен. Ако ми позволиш, разбира се, моето включване започне с едно леко експозе. Както знаеш, Мариана, нашето атеистично поколение смяташе, че Коледа е, защото тогава се коли прасето. И всички с нетърпение чакахме коледните пържоли от прасето за нова година. Но с настъпването на демокрацията ние рязко се ориентирахме към западните ценности и посегнахме към тези пуйки. Виждаме как домакинята сложила тази пуйка във фурната, вика хъни, хънито търчи, отваря пуйката, взема я, носи я на масата, където чакат гостите. За разлика от българските гости, ние винаги се събуваме, за разлика от американските, ние не ходим с обувки в къщи и започва едно ядене на пуйка. Но тук винаги се чудя, в момента върват страшно много коледни филми по телевизиите и всичко се ограничава само до градите на пуйката. И се чудя, добре, кой от тези изискани гости в крайна сметка яде крилото, кълката или копана, както се казва, всички само до бялото месо, изхвърлят ли тази пуйка, не знам, но ние в България, както се казва, жена, риба и пиле се пипат с ръце, затова че си хапваме всичко от коледните пуйки. Но, както знаеш, нашите включвания на тема земеделие или животновътство винаги са на много високо ниво и ние сме тук отново с доктор Богомилов. Здравейте, доктор Богомилов, само да вземете хортензия и да я приберете при останалите и приятелки, че те нещо са нервни.
Виждате тук част от пуйките, останалите, както се казва, са на друго място, защото вдигат страшно много шум и ние няма да можем да се включим. Здраво ли съм е вързал, доктор Богомилов? Какво става? Всичко е окей. Така, ето, пускаме Хортензия при нейните приятелки и, както ви казах, тя ще бъде пощадена. Елате сега тук, доктор Богомилов, да се дръпнем малко настрани, за да можем да си говорим ние за това как се отглеждат пуйки. Аз сега се задавам един нов въпрос, който важен ме мъчи. Каква е разликата между пуйките, които вие гледате, и тези пуйки, които предлагат в магазините? Най-вероятно в магазините са породисти или така наречените на бройлерна основа. Когато са на бройлерна основа, месото е съвсем различно. На моите пуйки са домашни и за вкусовите качества на животните най-важното е, когато те излизат на свобода, т.е. така наречените щастливи птици. Да, Хортензия, вижте колко щастлива беше с мен, беше кротка, добра. С какво ги храните тези пуйки, щом казвате, че са щастливи? Храната винаги, която използваме, е най-обикновена, защото това е изискването на клиентите, да не използваме фуражи. Тя мога да се види тук. Царевица, пшеница, слънчоглед и още три съставки. Това са сол, захар и олио. И тук сега аз... На баща ми. Така. И тук аз се питам, когато отивам да купувам домашна пуйка, примерно, коя е по-вкусна? Женската или мъжката, как се казва? Пуяк ли? Пуяк, да. Винаги месото на женското животно е по-вкусно. Без значение дали е птица, прасе или говедо. Другото предимство на тези животни, които видяхме, това е, че те са много млади. Те нямат навършени 6 месеца. Когато животното е младо, месото е много крехко и сочно. Полезно ли е пуешкото месо? Разбира се, месото на птиците е едно от най-полезните. Сега не съм толкова компетентен за холестерола, но то е рибата и птичето месо е едно от най-полезните за организма на хората. Докато също така пуешкото месо е най-доброто и най-качественото като вкусови качества от всичките домашни птици. Сега ние репортерите обичаме така да произвеждаме новина. И как да произведем новината тази година? Има бум на търсене на домашни пуйки или има спад в търсенето на домашните пуйки? Много голям спад. Най-вероятно това е заради пандемията. Но тази година за първи път не успяхме да реализираме изцяло продукцията, въпреки че много малко свободни. И добре, защо хората не обичат домашното или пък то е по-скъпо от другите пуйки? Ли? Със сигурност... Или просто нямат настроение? Със сигурност цената на моите пуйки е по-скъпа от тази, която е на магазините, но тази, когато един клиент се запише при мен, всяка година си идва и си купува пуйки. Това е в продължение на повече от 15 години. Най-вероятно заради пандемията тази година са се отказали. Лесно ли се гледат тези животни? Аз съм тук някакво куче. Добро куче. Да, да. Затворихме го, за да ни пречи. Добре. Елате да отидем пак при пуйките да видим. Лесно ли се гледат тези животни? В крайна сметка, те си изискват всекидневно хране. По колко пъти на ден се хранят? Изискват си... Значи, пуйките най-трудно се отглеждат от птиците. Два пъти на ден ги хранят, сутрин и вечер. Но ние сме свикнали, тъй като от 93-та година се занимаваме с тях. Ако влезем при тях, дали нещо ще ни направят? Как мислите? Ще ни пречат като ни пеят. Да се чуваме. В момента за тях какво означава? Страх или радост, че не виждам? Най-вероятно сега в момента те са стресирани и са оплашени. Това е тук храната, която им даваме. Условията за гледането е хигиената. Чиста вода, три пъти на ден. Храната е, виждаме, тя е най-обикновена и там съм сложил и малко зърно. По някой път се опитват. Рядко едат, но опитват. Като Калчо, всеки ден им давам коприва и ги пускам по час и половина на свобода. Да, Мариана, слушам те. Калчо, а някаква рецепта за приготвяне на пуйка за Коледа, няма значение. За когато си решиш да си приготвиш пуйка. За защото пък месото и то е много сухо. Поне аз много малко съм опитвала пуйка, но месото е по-сухичко. Сега съжалявам, наистина на мен ми е жал. Честно да ти признавам, ми е жал в момента, като гледам тези животни и говорим за това как евентуално, потенциално бихме могли да ги сготвим. Но това е положението едни същества и други. Затова ще излезем от тук, за да не ти причиняваме мъка, за да ни ги гледаш. Доктор Богомилов,
Как трябва да се приготви месото от пуйка, за да бъде крехко, за да бъде така по-сочно, по-хубаво обикновено? То е сухо месо. Не, значи месото не е сухо на пуйките, когато те са млади. Когато са на възраст повече от една година, тогава да. Но за приготвянето на пуйките от моите клиенти знам, всичко зависи от самата домакиня. Колкото е по-добра, толкова по-добре се получава. Тези дни ще ви покажем една уникална рецепта, но най-добра е, както се казва, горе може да сложите малко парченца бекон, за да не стане много суха пуйката. Мариана? Благодаря. Очаквам с нетърпение рецепти всякакви, свързани с празниците, защото това ни повдига духа и настроението, както правиш ти винаги, Калчо. В началото на предаването в моите очи сълзи извика Зорница. Сега ти извика също много сълзи, зрителите не видяха. Нали, те са различен тип сълзи, но благодаря ти и за тях. И до скоро. И като заговорихме и за храна, и за празнична трапеза, преди пуйката за Коледа стоят постните сърми за бъдни вечер. Затова сега ще ви предложим интересна готварска идея. Вкусни сърми по-русенски. Ще видите, че са много специални. Какви са особеностите им и как се приготвят, ще разберем от Роман Сушков. Да видим къде ще се появи той. Здравейте! Избрахме едно уютно битово място в град Русе, защото такава ще бъде и рецептата. Коледни сърмички с булгур и прас по-русенски. Не знаех, че има такива. Отначало мислехме за нещо като рибена чорба, дунавска, русенска чорба. Обаче, наскоро господин Калчо Петков показа как се прави пълен шаран, така че го избегнахме. А сега, за да разберем как се случват нещата, отиваме в кухнята на ресторанта. Там вече ни очакват, наредени са и са нарязани, разбира се, продуктите. Казвам здравейте на Красимира Рачева и на Александър Илиев, майстори готвачи. Не знаех, че има такива сърмички. Защо по-русенски? Наистина ли са наши? Да, това е традиционна рецепта от нашия край. Кое е основното в тази рецепта, която изглежда много скромна? Пръза и булгура. Господин Илиев, колко време ще отнеме заедно с нарязването, с подготовката, за да бъде приготвено ястието? Около час може да се подготви, да се опече след това. На мен ми прави впечатление нещо много важно. Говорим за сърмички, но имаме сушени чушки. Ролята на тези чушки. Без тях не може ли? Те са ароматни, когато са сухи и не може без тях. Просто предават аромат на ястието. Ние няма да показваме как се реже лук и прас. Според мен най-важното е да не си срежете пръстите. Всичко е подготвено, виждате го. Булгур, лук, прас, подправки черен пипер, сол и може би чубрица, да. Госпожо Рачева, в какъв порядък поставяме нещата в тигана? Първо слагаме олиото. Колко? Около 100 мл. Така. След това, когато олиото загрее, слагаме първо лука, защото той е по-дебел и по-труден за термична обработка от пръза. Пръза се обработва по-лесно. Как се поизпържи лука, тогава се слага и пръза. Той също малко да се задуши. След като леко поумекне, тогава прибавяме булгура. Само да кажем за тези, които не знаят, какво е булгур? Булгура е счукано жито. Зеленчуците са изпържени, булгура също. Тогава прибавяме подправките. Сол, чубрица, черен пипер. Объркваме всичко, за да може булгура, пръза и лука да поемат част от подправките, вкуса, аромата на подправките. Тогава прибавяме вода, горе-долу една чайна чаша, за да не се сготви съвсем булгура. И оставяме леко да покъкри, защото, както знаете, че булгура е от рода на оризовите ястия и при тях е много важно да набъбне преди да се напълни било чушки, било сърми, било каквото и да е. И така около 10-15 минути продължи процесът. Готова е сместа. Аз ще помоля Красимира да я даде, за да се включа в най-веселия етап, заедно с Александър, навиването на сърмичките и пълненето на чушките. Слага ще една лъжица смес отгоре на листа. Александър ни показва финалния штрих и той е малко... Олио. Малко олио отгоре, тавата е наредена и сега, разбира се,
отива в фурната. Последен въпрос. Горе-долу колко време е нужно? Около половин час в фурната. На 180 градуса температура. Ястието трябва да е готово. Всичко изглежда просто, а пък аз сега ще се отправя обратно към залата, за да видим готовото ястие. Благодаря на Александър и на Красимира. Нека да видим как изглежда то. Ето го тук. Коледни сърми по-русенски, с булгур и с прас. Домакините се постараха да изглежда уютно, примамливо, а това жълтото тук е съвсем истинско. Една ракия резерва задължително трябва да се започне с нея. Аз мисля тази година на бъдни вечер да си направим такива специални сърми. Не се колебайте и вие. Направете го. Романе, и за да можем да си направим такива специални сърми, защото и на мен, признавам си, много ми се приядоха. Каквото има, в каквото има прас, всичко се получава вкусно. Та, позволи ни да си ги направим и ние, и пусни рецептата и снимка на тези вкусни сърми във Facebook страницата на предаването. Там ще ги намерите. Желая ви хубава вечер и прекрасна празнична седмица.